И изглежда като задължително след толкова много машини и толкова много положен труд по ревютата им да завърши историята за производството на пишещи машини в Erfurt по подобаващ начин с едно общо ревю на цялата хронология. С нарастването на популярността на пишещи машини в Германия в началото на 20 век, задачата да разработи подобно устройство е поверена на електроинженера Фридрих фон Хофнер Алтенек. На 15 август 1903 година той стартира своята фабрика в град Ерфурт, като търговското име Олимпия се утвърждава през 30-те години. Сред най-известните модели от периода на 30-те и 40-те години са непреносимата Олимпия М8 и преносимите Simplex и Progress. Сериозно пострадал по време на бомбардировките в края на Втората световна война, Ерфурт преминава под влиянието на Съветския съюз, а фабриката и активите й са национализирани. Ръководството на компанията решава да потърси ново място за производство на Запад и го намира по бреговете на Северно море в Вилхемсхафен. През това време възстановяващото се производство в Ерфурт продължава да произвежда модел М8, което бързо попада в полезрението на новосъздадената Олимпия в Вилхемсхафен и води до търговски спор. Решено е старата фабрика в Ерфурт да придобие марката Optima. В началото Олимпия произвежда близнак на оригиналната Олимпия Progress под името SM1, като съкръщението SM произлиза от преносим и се превръща в търговска линия от няколко поколения. В същото време Optima също произвежда същия близак като модел Elite 1. Друг споделен модел между Олимпия и Optima от периода на 40-те и 50-те години е супер преносимата Олимпия Optima Plana. Първият отделен модел на Optima от 50-те години е Elite 2, който има две серии. При по-ранната е изцяло черен с щамповани лога и маркировка отпред и на гърба, като при модела Plana. При по-късата серия в задната част има щамповано лого и текст Elite, а на капака има релефно метално лого Optima. Модел Elite 3 е последният модел от серията Elite и последната непреносима пишеща машина, произвеждана в Ерфурт до края на 80-те години, с леко изменен външен дизайн, напомнящ на непреносимата М12, също и с новия дизайн на клавишите, който остава в обращение до началото на 80-те години. Като функционалност и дизайн Elite 2 и 3 са почти еднакви. Отделно шаси и външно тяло на машината, които се свързват с 4 болта, таблации по образец на ползваните при Олимпия М8, поддържане на двуцветна ролка, както при Олимпия Progress,
За изписване на главните букви и символите с Shift е използван дизайна с повдигаща се карета. На самата карета има стандартните функции. От дясната страна се намира лоста за освобождаване на притискателните ролки за листа, а до него се намира бутонът за освобождаване на самата карета, за да може каретата свободно да се върне вляво, дърпана от пружинната макара. От лявата страна са големият лост за превъртане на нов ред, селекторът за междуредието, лостът за освобождаване на притискателя за зъбчатата предавка. Подпората за лист при Elite 2 е или сваляща се подобно на тази на непреносимата M10, или подобна на тази на Olympia Progress. При Elite 3 подпората е телескопична и си има специално място, в което да се прибере. Другата разлика на Elite 3 е ключалката за заключване на каретата, каквато Elite 2 няма. За 4 години през втората половина на 50-те се произвежда машината Opticon, разработена съвместно между фабриката в Ерфурт и фабриката Wanderer на Continental и Mercedes в Штутгарт. Производството на модела Elite 3 е прекратено през 1961 година, след което Optima залага изцяло на непреносими машини, ползващи образеца на модел M10. M10 е първият непреносим модел на Optima с отделни шаси и тяло и сваляща се карета, както на почти всички подобни машини. Предлагане с две дължини на каретата за вертикална страница A4 и за формат A2. Освен познатите функции от каретите на моделите Elite, тук има още един лост за връщане на табулациите. Използвани са добре известните кръгли клавиши, като тези на Olympia Progress и ползвани още при Elite 1 плана и Elite 2. На най-горния ред се намира 10 клавиша, отговарящи за подаване на табулации и 2 за настройки към тях. Както също и настройка за 2 стъпки интервал, често популярна сред машините от тази епоха и останала до края на M-серията. Превключвателя за цветовете се намира на най-горния клавиш вдясно, до който има малък прозорец, през който се вижда пластмасов диск. Позициите на повдигача на ролката са изключено, ниско, средно или високо повдигане и са обозначени с цветове бяло, синьо, зелено и червено. Като машина със сваляща се карета е използван дизайна тип кош с подвижна позиция на централния модул, вместо повдигане на каретата, което не е възможно, когато тя е здраво фиксирана към тялото или шасито. Ъглите са ясно отсечени и карат машината да изглежда по-малка. Силно впечатление при M10 прави голямото лого на гърба й. До него се виждат двата бутона за освобождаване на куките на каретата, остават в този вид на поколенията до Roboton 20. Годините на производство на модела са от 1950 до 1959 година. M12 е второто поколение на M-серията. Шасито и клавиатурата са същите, с разликата, че тук за първи път се е използван нови дизайн на клавишите. Основната и видима разлика тук е по-дългата карета, която за разлика от тази на M10 е предвидена да може да събира хоризонтална страница. Моделът е предаван с 3 дължини на каретата за A4, A3, A или A2 формат. Логото на предния капак е релефно, като на M10, по-късите Elite 2 или Elite 3. При някои от машините M12 за първи път описанието на фабриката производител на гърба е заменено с лого и описание на фирмата, отговаряща за вноса и износа. Това остава така до закупуването на фабриката от комбината Роботрон в края на 70-те години.
Външното оформление на каретата остава почти същото както при М10, с разликата, че тук се появява свиващият се лост. Годините на производство на модела са от 1957 до 1968 година. Между 1962 и 1967 година се появява модела М14. На пръв поглед той изглежда като напълно различна, но всъщност това е машина, това е познатото вече шаси от М10 и М12, вградено в ново външно тяло. Капакът е метален с пластмасов панел отпред и гравирано лого Optima. Каретата е облицована по нов дизайн и е предлагана за формат А4 и А3. Единственият цвят, в който е предлаган М14 е сив. Тялото се отделя от шасито с 4 болта на дъното на машината. Моделът М16 започва производство през 1965 година и е произвеждан най-дълго до 1976 година. Като след това поставя началото на още няколко свои наследници. Сивият цвят е заменен с бежов. Страничните облицовки на каретата са пластмасови, също както и капакът отпред. За първи път при Optima се появява регулатор за степен на натиск с 4 позиции, намират се отляво на клавиатурата. Превключателят за избора на цвят е преместен симетрично от дясната страна на клавиатурата, а на старото му място е преместен клавишът за натискане на лоста, който блокира клавиатурата. Първото поколение на М16 има по-светли пластмасови части, зелено тяло и метални панели на каретата. Логото на капака е гравирано като при М14, а каретата е с бутони за освобождаване и от двете страни, както при М10, М12 и М14. При второто поколение се променят някои дребни детайли по каретата. Бутонът за освобождаване отляво е премахнат. Цветът е изцяло наситено бежов, включително на тялото и металните части на каретата. А гравираното лого на капака е заменено с щамповано върху метална почка. През втората половина на 70-те и по времето на закупуването на фабриката в Ерфурт от комбината Роботрон се появява Daro Optima M16, което всъщност е копия на първото поколение на M16, но с щамповано лого върху почка на предния капак. Всъщност Daro Optima M16 е сглобено от останали части точно от първото поколение на M16. Второто поколение на M16 и Daro Optima M16 са предлагани и с карета за A3 формат. Преди Robotron 20 съществува още Daro 20, което на практика е Optima M16 с новия дизайн на клавишите и с лого Daro 20 на капака. Този модел, макар и произвеждан за кратко, подобно на M16, също има две поколения. При първото е ползвано бежевото тяло и изцяло бежевата карета на M16, като дори маркировката на гърба на тялото е за M16. При второто поколение металните панели на каретата и тялото са небесно-сини, а брандировката на гърба отново е с името на фабриката, но вече под новото и име Optima Robotron.
Първото е предлагано с карета за A3 формат. Като завършек на този дизайн в началото на 80-те години се появява модел 20, като името Optima вече е заменено с Robotron. Предлагани и с 3 размера на каретата, като основните му разлики спрямо Daro 20 са 2. Пластмасовия преден капак е заменен с метален, а куките за прикачване на каретата вече са на шасито, а не на самата карета и се освобождават от двете малки лошчета под предния капак. Втората половина на 80-те години дава на бял свят напълно ново тяло на познатия дизайн, именувано като Robotron 24. Пластмасовите части са премахнати и заменени с метални и по-широкият размер прави машината да изглежда по-масивна. Функциите са същите, с изключение на това, че е възстановена каретата с копче за освобождаване и отляво. Тялото е с ширината на стандартната карета за формат A4, но е предадена и карета за формат A3. В периода между 1966 и 1988 година в Ерфурт са произвеждани и 3 модела непреносими електрически пишещи машини. Ранният модел M100 е произвеждан до 1973 година и в късните си екземпляри е именуван като Daro Optima M100. Дизайнът му е изработен да прилича на електрически вариант на M16. Цветовете, в които е произвеждан, са бял панел на клавиатурата, комбиниран с наситено синьо. Между 1973 и 1988 година го последват трите модела 3 знаци Daro Optima 200, Daro 202 и най-късният Robotron 202. Те ползват същата карета, но с нов външен дизайн. Напълно автоматизирани са, както и M100, и имат запазени всички познати функции. Табулациите, двойния интервал, регулаторът за натиск, регулаторът за цветовете с 4 позиции и така нататък. Клавишът Enter е един отдясно, както при почти всички подобни машини, с изключение на Olympia SGE от Wilhelmshaven, която има Enter и вляво. Има автоматизирано придърпване на листа и автоматизирано връщане в началото на реда. Съществува настройка за отдалечаване на каретата от печатащия модул при копиране през Indigo. Като явен недостатък може да се изтъкне, че са по-шумни от сходния клас Olympia от Wilhelmshaven SGE и не е разрешен проблемът с залитането на машината на една страна, най-често надясно, поради рязкото спиране на каретата при стигането на началото на реда. Daro Optima 200 е оцветено в бяло и познатото от Optima M16, Daro Optima M16 и Daro 20 бежово. Daro 202 е оцветено в уникално и неизползвано при никакъв модел Optima тъмно сиво. А Robotron 202 е издържан в известното вече от късия вариант на Daro 20 и Robotron 20 небесно синьо. Daro 202 и Robotron 202 имат леко различаващо се дъно от това на Daro Optima 200.
Robotron 202 има някои древни добавки, като ръчен повдигач за по-лесно обслужване на лентата и защита машината да спира работа при отворен капак. В края на съществуването на комбината Robotron и с помощта на знаменитата супер сила Privilex 160, в края на 80-те години се ражда Robotron S1001. Той е предаван в няколко различни цвята, сред които бяло, оранжево и светло-бежово и само на латиница по немски стандарт. Междувременно по времето, в което е собственост на комбината Robotron, фабриката Fairfoot приютява и моделите на марката Ерика. След като комбината Robotron прекратява дейност, фабриката Fairfoot продължава да произвежда, като се съсредоточава върху 3 модела електронни машини от серията SP. SP20 е по-простения вариант без дисплей и с възможност само за директно писане. SP26 и 28 са по-усъвършенствани модели с два размера на дигиталния дисплей и възможност за предварително писане на него. Печатащите дискове са съвместими с тези на Triumph Adler, Olympia, българските Bultex 20 и 40 и Erika 3004. Erika 3004, която също е произвеждана в Fairfoot, и трите електронни модела на Optima ползват един и същ двужинен кабел, който не е вграден в самата машина. Съществуват и други модели на Optima, предназначени за различен износ и брандирани с оглед на маркетинговата стратегия, като например модели на Erika под марката Optima. И други интересни екземпляри, като SM40, базиран на шасито на Privilex 160, но с корпус много целящ да наподобява електронната гама на SP серията. Humber 99 или дори детската пишеща машина Bambino. Според наличната информация, пикът на производствения процес на фабриката Fairfoot е през 60-те години. След множество препродажби и преименувания от 70-те години насам, производството се озовава в Мексико, като към 2014 година марката продължава да съществува, произвеждайки офис техника и мебели.